Деца и преподаватели от Италия, Полша, Турция и Германия и техните приятели от училище Христо Смирненски ще се учат как да спрат насилието в училище. Проектът е по програма Коменски, обясни директорът на училището, домакин на проявата Венко Точевски. Спортът, танците и изкуствата могат да преборят насилието. В това са категорични децата от училище Христо Смирненски. В продължение на няколко дни те ще покажат на своите гости от Италия, Полша, Турция и Германия българското народно творчество и фолклор. Ще организират екскурзии и много забавни игри. Проектът е на стойност 20 000 евро, на ротационен принцип групи от учители и ученици ще посетят петте държави, които си партнират. В България е втората среща, първата бе в Италия, разказа директорът Венко Точевски.